Да, добре съм. Всичко наред. Не ми изглеждаш добре. Можеш да ми споделиш? Нали сме приятелки? Не знам, аз просто сякаш беше вчера, когато бях колкото Джуди и играех на тази игра. А сега всичко е много напрегнато. Аз ще завършвам и целият ми живот ще се промени. Ами ако колежа не ми хареса, ами ако нашите ми липсват, не знам дали съм избрала правилната специалност, не знам каква искам да стана, а вече съм голяма. Просто явно съм объркана за всичко. Да, седни. Виж, всички, които казват, че знаят какво искат или лъжат, или се самозаблуждават. Знам, че всички на нашата възраст се тревожат за същите неща. И аз съм объркана. Аз съм отличничка. Би трябвало да съм по-умна от всички. Може ли да ти призная нещо? Да, разбира се. Нямам много приятели, защото хората ме намират за... досадна. Какво? Теб не. Да, нали така? Ами, наистина не разбирам. Исках да ти се извиня за това, което казах за Мариса. Щом ти е приятелка, сигурно е готина. Просто искам да кажа, че съм късметлийка, че сме приятелки и че има с кого да говоря и да разчитам. Да, разбира се. Ами, базумбата не е само спорт, нали? Тя ни сближава. Да. Ела насам. Добре, Ерни. Къде се намираш? Чуваш ли ни? Много ясно. Пред компютъра съм и съм готов. Да разберем сега нещо за Бишип. Хей, знаете ли, защо не изиграем някоя игра, за да се опознаем по-добре? Казва се, какъв е сценичният ти прякор? Обичам тази игра. Това е комбинация от името на първият ти любимец и улицата, на която си израснал. Аз ще бъда първа. Добре. Имахме котка на име Флъфи и живеем на Мелби Лейн. Значи аз съм Флъфи Мелби. Добре, значи аз ще съм Роувър. Роувър, 122 авеню. Явно аз изобщо не ставам за звезда. Не, скъпи, не ставаш. Не. Моето сценично име е Гушкавата Фенимор. Ей, май излизах с едно момиче, което се казваше така. Иронично, но не обичаше да се гушка. Добре, мой рете. Добре, най-после нещо, което да ми помогне. Моето име ще е... Вижти. О, чудесно! Както обикновено, Марис идва точно на време. Какво става тук? Сега не е удобно. Правим семейно барбекю. О, и не съм поканена. Вижте, аз знам, че не съм купър или бишип, но все пак бишип не са купър и купър не са бишип и това не ми